Здравейте, вие сте с единствената здравна телевизия, български ефир Код Health TV. Това е Healthy Morning. Темата на първия ни разговор днес – възможен ли е алтернативен начин за лечение, включително и на коронавирус? Какви са най-важните грижи по време на бременността? В следващите минути ще разговарям с Майя Аврамова. Здравейте! Здравейте! Холистичен терапевт, натуропат, водещ на инициативата, холистично училище за бременни. Вие вярвате в подпомагането чрез природни начини, да, чрез природни методи във всеки един аспект на живота. Да започнем обаче с обяснението, със значението на думата холистика за хората, които не са толкова запознати с това. Под думата холистика трябва да разбираме нещо, което е различно от това, което е възприемано като традиционен начин на лечение, на живот. Холистичното винаги наблюдава хората в цялост. Във всеки един холистичен метод се вижда, че се взимат в предвид както физическите неразположения или дадености на съответния човек, така и неговото емоционално състояние, неговото ментално състояние. Много е важно да знаем какъв е човека като тип. Позитивен, негативен, страхлив и така нататък. Затова в холистиката ние винаги наблюдаваме човека като една обща цялост на физика, психика, емоция. Любопитно е, вие ми споделихте преди малко, преди началото на разговора, че имате повече от 15 годишен опит в тази сфера. Познават ли се хората? Когато един човек би искал да се консултира с вас, може ли той самият да се определи като позитивен, негативен или по-скоро бъркат в тази преценка? Ами, хората като че ли нямат толкова виждане за себе си като позитивни или негативни, може би защото нямат време да се замислят върху тези неща. Но вече когато един човек наблюдава от професионална гледна точка, той може да прецени къде е болката в човешката душа. И може би това дава най-важното отражение върху неговата психика и емоция, съответно и върху начина му на реакция. Но това се случва, когато има и друго външно мнение, може би. Разбира когато се. Човек може да се консултира с някой специалист, както вие. Да, точно така. Добре. Просто хората не се замислят за това, че е много важно в техния живот емоционалното им състояние, че то определя много голям процент от житейската им съдба. Ние много често си говорим за стрес, за емоционално състояние, за това колко ни влияят външните фактори, работата, околната среда, липсата на почивка, толкова колкото ни се иска понякога, но как да се накараме да сме в добро психично и емоционално здраве? Възможно ли е сами да постигнем този баланс? Ами, да, волево, разбира се. Но може би едно нещо, което хората малко така оценяват, е, че има голяма загуба на внимание, на лично внимание и разконцентриране в посоки, които са ежедневие. От една страна и привличане на собствената мисъл в неща, които ние практически нито можем да променим, нито можем да съдействаме за тях по някакъв начин. Тоест, ние не сме там в обекта, в състоянието и така нататък. Затова, когато човек се пооткъсне или си забрани за кратко, да речем, дори телевизия, той остава насаме с себе си и в един момент разбира, че всъщност времето има много време за много други неща, които би свършил за себе си. И ето тук някъде е ключето, с което всъщност човека може да преработи своята емоция, да види кое е онова нещо дълбоко в него, което е забравил, да оцени кои са най-важните приоритети за него. Повече ли са хората, като говорим конкретно за България, в последните години, които се доверяват на тези алтернативни начини за лечение? Ами, да ви кажа, да. Има една позитивна така насоченост. Ние българите по принцип си имаме така традиции да се обръщаме към някои холистични методи. Знаете, всеки знае вкъщи какво е чайче, какво е някой бабешки метод, както го наричат. Да, но пък сме много скептични. Така е, вярно е, но за това нещо има, може би, в някаква степен негативна
насока, свръх многото информация. Но така или иначе хората започват да се доверяват все повече. Може би това е свързано с все по-голямото говорене и връщане към някои традиционни неща, към природни ценности, към това, че трябва да сме свързани с природата. Знаете ли, Дънов има една мисъл, може да не цитирам абсолютно точно, но той казва така: навсякъде, където ходите по тази земя, има поне три билки за вашата болка. Стига да ги познаваме. Кои са най-честите притеснения, с които хората се обръщат към вас? По-скоро на емоционално ниво или по-скоро физически? Все още по-скоро физически, защото, знаете ли, нашата психика е устроена така и мозъка ни работи така, че първото нещо, за което ние виждаме, това са нашите усещания. Когато ни заболи или когато не се чувстваме добре, ние отиваме при лекаря или при терапевта, за да изложим нашата болка. И когато по-малко, все още са по-малко хората, които оценяват, че имат някакъв проблем с психическите си състояния. Но те са наистина най-вече на основата на стрес, на емоции. Да. А начина на мислене колко определящ е, нали? Всеки път си казваме, че всичко идва от тук, че можем да променим, може би дори житейски част от пътя си, само като променим виждането си за живота и за света около нас. Не, на всеки му е лесно да си промени виждането и начина. Все пак има някои, да го кажем, че се раждаме с някои неща, които можем и които не можем. За някой пътя към преминаването всъщност към една по-различна мисъл, към едно обръщане към себе си може да изглежда лесно и за него това да е само една крачка, за други е огромен преход. Как ви се струва сега ситуацията с COVID-19 и пандемията, изолацията, в която живеем? Тежко ли се отразява на много хора? Ами, ако питате за многото хора, като че ли хората не очакваха в някаква степен, първият момент се бяха постегнали, ще издържим за 2 месеца, за 3 месеца, но когато това вечно отлагане във времето, вечното разширяване на сроковете, повечето ограничения, уж понякога поднесени под формата на грижа, това вече като че ли разколеба изключително много, дори и такива хора, които се смятаха за изключително стабилни. И имаме вече случаи, много, много психически се натовари цялата ситуация. С това започнах и в анонса. Има ли алтернативен начин за лечение на коронавирус? Ами според мене има. Според мене има, защото самата практика показва, че дори и лекарите казват, много хора, които чувате, изкарах го вкъщи или леко, или почти безсимптомно, пих витаминчета, чайчета, лимонче. И, така че явно има. Явно има и някакво конкретно предразположение за тези, които стигат до по-тежки фази и стигат до лечебни заведения. Но все пак си говорим за вирус. И като всеки вирус, както се знае, винаги трябва да бъде стимулирана първо имунната система. Защото вирусите се лекуват по този начин, навсякъде го пише. Така че когато ние даваме правилен баланс, правилен стимул на нашата имунна система, тя ни отговаря подобаващо. А дали може сега да започнем да даваме правилен баланс на имунната си система? Какви ще са резултатите от това, ако преди това не сме го правили дълго време? Ами винаги позитивни. Само позитивни. Знаете ли, тялото е много добронамерено към нас. В една свещена книга за лечение, древна китайска книга, пише, че всяка наша клетка има разум. И в този разум стои една единствена основна задача. И тя е да съхрани живота на всяка цена. Представете си, че всяка една клетка е разумна и тя през цялото време мисли за нас по този начин. И ако ние й дадем шанс, значи има. Има начин. Какви препоръки можете да дадете за по-добър имунитет? Когато всички си задаваме този въпрос и всички от това се интересуваме. Може би на първо място стои усмивката. Позитивното.
начина, по който гледаме на света. Като че ли хората в момента се позатвориха и забравиха дори да видят, че навън идва пролет, става по-красиво. Но разбира се, тук има няколко така степени. Съня е много важен елемент. Почивката, редуването на работа с почивка, също така храненето. Хората много не обръщат внимание на този елемент, но все пак, нали, храната трябва да е лекарство. Тя трябва да е тази част, която да достави най-правилните неща. Стига тялото да е достатъчно здраво да ги възприеме. Да бъде лекарство, не отрова. Точно така. Да поговорим сега за вашето училище за бременни. От кога датира то, кога стартирахте с този проект и какво е най-важно, което трябва да знаем за него? Ами, училището за бременни стартира преди, може би, вече 6 години. Най-важното, което се опитваме да кажем в нашето училище за бременни, е, че има начини съвсем чисти и природни, дори в съвременния свят, с който една майка да бъде щастлива майка. И независимо с какви проблеми се е срещала преди това в живота си, тя да има една прекрасна бременност, да може да дадем най-правилните неща, както за майката, така и за детето. И разбира се, след това да имаме едно прекрасно дете, защото по начина, по който се носи една бременност, това се закодира след това в ДНК структурите на детето. Може би звучи много успокояващо това, което казвате, защото знаете, че в конвенционалната медицина има по-скоро определени правила. Да. До колко годишна възраст е добре да се роди, по какъв начин трябва да премине бременността, какво да спазва жената преди това, по време на бременността, след това. Как е при холистичния подход? Ами, природата е дала определени правила. И наистина понякога ние бягаме като че ли от тях в съвременния начин на живот. Все повече жените, младите искат да се докажат, първо да направят кариера и да отложат, така да се каже, майчинството за един по-късен етап, което понякога, нали, води до други проблеми. Но независимо от всичко, във всеки един етап ние можем да помогнем, така да се каже. Има много фактори, които работят на съвременния етап. Така че не може просто с лека ръка, така да кажем, че няма да се случи или нещо друго. Но важно е наистина една жена на първо място да си помисли, поне аз така разсъждавам, на колко години би искала да бъде, когато нейното дете завършва училище, на колко години би искала да бъде, когато нейното дете завършва университет, кога иска горе-долу да стане баба. Това е програмиране, нали така? Да. И ако тя смята, че ще може да бъде здрава, силна и позитивна и можеща дори на една по-сериозна възраст след 60, след 70, тя може да си позволи всичко. Какво е най-важно да се съблюдава по време на бременността? Било то по-лека или по-тежка бременност? Ами, на първо място е важно да кажем, че когато една жена планува да забремене, тя трябва да направи някои неща. Трябва да попречисти тялото си, трябва да се опита да съблюдава определени хранителни навици, да подготви тялото си с някои витамини, минерали. Много е важен микробиома в тялото. Стомаха как работи? Защото, знаете ли, това, което е много така проблемно, може би, в съвременния свят, това е, че ние, хранейки се нездравословно, ние нарушаваме нашия микробиом. Знае се, според науката, че тялото на човека, близо около 5% от неговите груби килограми, които можем да кажем, са всъщност различни видове бактерии, гъби и така нататък. Представете ли си колко много са 5%? Но така или иначе, те по някаква причина са свързани с нас. За някои щамове, бактерии, ние знаем, че те са строго положителни. И те ни трябват.
Ние трябва да ги имаме. В противен случай не можем да смелим храната, не можем да детоксикираме тялото, а някои от тях ни защитават дори от такива страшни неща, като ракови заболявания. Когато обаче ние не съблюдаваме тези неща, когато нямаме правилен така подход към себе си, тази хомеостаза се нарушава. И започват да има моменти, в които нещо патологично излиза на дневен ред. И ние започваме агресивно да се борим с него. Ето тук трябва да внимаваме. Затова на бременните задължително казваме, задължително даваме подготовка. Примерно, аз работя, давайки им определен хранителен режим, в този хранителен режим задължително включвам пробиотик. И този пробиотик държа да е български. Лично аз работя с български пробиотици Пролакт. Една бъдеща майка винаги е подхранена с Пролакт пренатал, защото той е точно изработен за тази цел. Колко важна е фолиевата киселина? За жената е много важна. Знаете, може би и вашите зрители, че има едно заболяване, спина бифида, с което може да се роди едно дете и то е фатално. Децата не оцеляват. Фолиевата киселина фактически е превенцията това нещо да не се случи. Когато ние имаме достатъчно фолиева киселина, фактически не може да се случи такъв момент. Как да си набавяме достатъчно фолиева киселина в такъв случай? Ами, разбира се, на първо място през храната. В много от продуктите, които ежедневно приемаме, има тази фолиева киселина. В пробиотичните добавки, с които аз работя, също има под формата на бобови шушулки. Това е също важно. Тук само ще вметна един интересен елемент за фолиевата киселина, понеже ме попитахте, колко е важна тя за татковците, за бъдещите татковци. Да включим и тях, не само да си говорим за бъдещите майки. Да, сега майките, но татковците. Татковците винаги трябва да приемат фолиева киселина преди да решат да станат татковци, защото тя се грижи за начинът, по който се синтезират, т.е. се образуват сперматозоидите, т.е. те да са здрави, да са подвижни, да са достатъчно, за да се случи бащинството. Значи фолиевата киселина трябва да се приема преди забременяване и от жените по време на самата бременност. В първия триместър. Да. Когато се стигне до раждане, колко важно е и каква е разликата при грижите, когато жената роди по естествен път и секцио? Ами, за много от жените може би стои въпроса как да родят. Винаги трябва да се стремим към природния начин, защото той е даден не случайно. Една жена, раждайки по природен начин, се възстановява много по-бързо. Има дори точен момент, ако не е предизвикано раждането, а е абсолютно по естествен път, тя дори ще знае точно кога ще й дойде кърмат. През нощта ме на втория срещу третия ден. Тогава спира коластрата, идва кърмат. Не винаги обаче това е възможно, за съжаление. Да, така е. Не винаги е възможно. Когато се налага по някакви медицински причини, разбира се, че трябва да има секцио. Но една жена, родила нормално, дава възможност детето и да бъде много по-здраво. Защото, преминавайки през родовия канал, детето приема естествените защитни бактерии, които трябва да формират микробиома в неговото тяло. Знаете, после те страдат от колики в първия триместър. Да. Когато той е родено, има тази възможност да вземе тези неща от майката, преминавайки през родовия канал. Когато едно дете се ражда секцио, ние трябва обаче да го подпомогнем. И има как. Как? Ами когато се роди, поне аз работя така, след като се приберат вкъщи, може би 5-6 дни след това, казвам на майката как да подава отново пробиотик, само че хипоалергенен, на базата на козе мляко, веднъж на 4-5 дни, по много-много малка доза, малко преди да кърми. За новороденец. Абсолютно.
И те не страдат просто от колики. Накрая имаме по-малко от минута, всъщност секунди. Кажете ни как да се пази и детския имунитет. Детския имунитет също може да се пази чрез пробиотична терапия. Там имаме два големи, хубави, разработени пробиотика с ягода и банан по желание на детето, но едно дете винаги е здраво, когато е здрава и неговата микрофлора. Защото 70% от имунните клетки всъщност се синтезират в червата. Много ви благодаря за този интересен разговор и за гостуването в Health Imagine. И аз ви благодаря. Майя Аврамова беше мой гост. След малко продължаваме. Останете с нас. Healthy Morning продължава. Както виждате, обаче заменихме студиото за малко с едно много приятно дамско място – G-Spot Art and Beauty. До мен е Гери Младенова, медицински козметик. Здравей! Ще говорим за перманентен грим. Много интересно понятие, поне за мен, предполагам и за повечето дами, които ни гледат, и ще разберем дали само за дами или вече и за господа. Да започнем обаче с нещо друго. Тук подарявате красота на клиентките си. И във време на пандемия, от какво не се лишава една уважаваща себе си жена? Честно казано, жените не обичаме да се лишаваме от красотата или от нещата, които ни карат да се чувстваме добре, комфортно в кожата си, да повдигат нашето самочувствие. И затова смело мога да кажа, че жените не се лишават от нещата, които ги правят красиви. Кои са най-търсените процедури в последните месеци? Все пак предполагам, че има някаква оплаха у вашите клиенти. Това така ли е? Имаше такъв момент. Като цяло нещата вървят на периоди. Когато медиите внасят по-голяма паника в пространството, тогава съответно и моите клиенти са доста по-притеснени, идват с маски, дезинфектанта е, нали, неизменна част вече от нашето ежедневие. Аз смея да твърдя, че тук при мен спазвам високи нива на дезинфекция и се старая всичко да бъде наистина на ниво. Спазвате всички противоепидемични мерки? Да. А имаш ли момент, в който трябваше да затворите студиото? Миналата година, първият месец от пандемията, мисля, че беше март, тогава не работих за около 2-3 седмици, защото всички бяхме под стрес, всички бяхме шокирани, не излизахме от вкъщи, а след това не съм спирала да работя. Кои са най-търсените процедури сега? Предполагам, че все пак има и раздвижване по отношение на тези проблеми, които създават дезинфектантите, носенето на маски почти през цялото време на нашето лице. Със сигурност да. Когато носим по цял ден маска, кожата ни се замърсява от механичното триене също, запушват се порите. Така има своите негативи относното на маските. Като цяло почистването си е една стандартна процедура за добра профилактика на здравето и добрия вид на нашата кожа. А дезинфектантите какви са, наблюдавате ли сред вашите клиенти, какви са последиците, които могат да нанесат на нашата кожа? Дезинфектантите определено са доста агресивни, изсушават кожата, нашите ръце стават сухи, кожата е една отпусната, напукана, имаме нужда, чувстваме такава да се мажем постоянно с хидратиращи кремове. Аз лично заради това съм се спряла на дезинфектант с алоэ, все пак за да има дори минимално да е нещо да подхранва кожата. Говорим за перманентен грим. Може би най-известното понятие, свързано с перманентния грим, сега е микроблейдинга. Да започнем с него. Какво точно представлява и за всеки ли е подходящо? Микроблейдинга е най-нашумялата техника последните години. Така най-масово предлаганата. Това всъщност като понятие означава вежди или техника изграждана чрез ръчен метод косъм по косъм. Тоест микроблейдинга е подходящ метод за минимални корекции в зоната на нашите вежди. Примерно както при теб ти имаш едно хубаво окосмяване в зоната на веждите и при теб е необходима минимална корекция, за да станат твоите вежди съвършени. В този случай... Наистина, значи може и за мен да бъде подходящо да си направя микроблейдинг. Точно така. В този случай микроблейдинга е наистина подходяща процедура. Когато имаме по-минимални деликатни корекции в зоната. Когато вече
имаме едно по-оскъдно окосмяване, по-липсващи вежди, когато се, веждите се нуждаят от цялостно изграждане, тогава вече лично аз съветвам да използваме микропигментация или микс техника на вежди също така, когато веждите се изграждат чрез космчета и светлосянка. Това ли е разликата само в начина на изграждането и разбира се в основата, която имаме, дали по-дебели или по-тънки вежди? Между микроблейдинга и микропигментацията? Микроблейдинга е ръчен метод. Той се работи с микроигли, които са под формата на финно ножче, чрез което се рисува косама. Докато микропигментацията е машинен метод и има така обширни техники на работа. Да. Всъщност има ли дами, които искат да си направят едното или другото, а пък то не е подходящо за тях? Успявате ли да ги разубедите? Идват доста дами, които казват, аз искам микроблейдинг, а в същото време имат едно много скъдно окосмяване на веждите. В този момент идва моята роля да предложа по-добрия вариант за тяхната кожа, за тяхното лице, съответно за спецификата на техните вежди. А вече дали те ще се доверят на моето мнение е личен избор, въпрос на личен избор. Има ли определена възраст, която можете да кажете, че е подходяща за започване на такива процедури над определени години? Сега аз лично съветвам винаги това да се прави в една адекватна възраст. Имам предвид една тинейджърка на 15 с синя коса. Мисля, че не е до толкова наясно със себе си и с нещата, които иска и които изглеждат всъщност естетически добре, за да прибегне към такава процедура, защото в крайна сметка това е една трайна във времето процедура, не е нещо, което за ден-два можем да изтрием с мокра кърпичка. Колко трайна? В каква продължителност може да се задържи микроблейдинга, резултатите от него и от микропигментацията съответно? Изключително индивидуално е. Въпрос на тип кожа е също така. Средно около години и половина, две и при двете процедури е желателно едно освежаване, една поддръжка. Вече микроблейдинга е процедура с по-нетраен ефект. Поради спецификата от самия метод на работа и микропигментацията във времето е една идея по-така трайна. А обратим процес ли е? Ако на някоя клиентка, например, не хареса това, което се е получило като финален резултат, може ли да си върне обратно старите вежди? Ами, както казах, това не е процедура, която може да бъде изтрита с мокра кърпичка. Това е инвазивна процедура, чиято цел е да бъде трайна във времето и точно заради това преди стъпване към същността на самата процедура ние се мерим, чертаем, рисуваме, има своята последователност. Могат да се направят минимални корекции, да, но нищо в рамките на напълно залечимото не може да бъде направено. Трябва да е отговорно. Абсолютно отговорно. Нещо друго, може ли, има ли сезон, в който не бива да се прибягва до такива процедури? Аз смятам, че няма такъв сезон. Работя еднакво активно и през 4-те годишни сезона, през лятото също. Имала съм доста случаи, в които мои клиентки идват, правим вежди, устни, очни линии и заминават на топло, заминават на море, лятото. Какво е значението от сезона? Доста хора и през зимата ходят на море. Това не е някакъв вид предпоставка, за да не си направим перманентен грим или друг вид процедура. Да, защото знаете, че има процедури, дори и козметични. Идеята е стриктно да се спазват дадени указания от мен за поддръжка на веждите през възстановителния период. А какви са тези указания? Какво трябва да правят дамите вкъщи, например, след първата седмица, след първия месец, след процедурата? Много е важно по време на възстановяване на кожата тя да се хидратира добре, стриктно да се маже с мехлемче, което предоставям аз, за да може пигмента максимално добре да се задържи в кожата, в работеното място. Кои са другите процедури, освен микроблейдинга, които може да наречем перманентен грим и които са най-често търсени от клиентите?
Напоследък доста активно правя очна линия. Просто дамите искат да се будят гримирани, готови и със съвсем минимални усилия да бъдат красиви и активни в своят ден. Устните също е доста популярна процедура за перманентен грим и микропигментация. Смея да твърдя, че няма по-хубаво от това да се събудиш с червило, очна линия, вежди, грим и просто да станеш и да излезнеш. Без да е вредно за кожата. Абсолютно, абсолютно. Каква е технологията на поставяне, например, на очна линия и колко време може да издържи тя? Очната линия е нещо много индивидуално. Лично аз не го правя на всеки клепач, съответно на всеки желаещ. Много е важна спецификата на самия клепач, на кожата, за да изглеждат очите добре. Често пъти в 80% от хората се наблюдава асиметрия така между лявата и дясната половина на лицето, която понякога е доста силно изразена. Чрез една очна линия, класическа, графична линия, ние само можем да подчертаем тази въпросна асиметрия. Когато имам желаещ за очна линия, но примерно видя по-силно изразена асиметрия, тогава винаги съветвам да направим опушена очна линия, така наречена очна линия с преливка, със светлосянка, защото тогава, когато гримът е опушен, имаме много по-малък шанс да подчертаем въпросната асиметрия, т.е. аз мога да я коригирам чрез светлосянката. Значи отказвате определени процедури или по-скоро? Да, понякога отказвам конкретно за очната линия или ако виждам, че мога да се справя, предлагам нещо алтернативно, което би изглеждало добре. А за устните? Какво е най-често? Напоследък е много популярно, така по-плътни устни, много процедури си правят дамите с тази цел. Аз лично не мога да направя устните по-плътни или по-обемни. Предполагам, че с червилото все пак може. Аз мога чисто оптически да си поиграя с цветовете, за да мога да изглеждат устните по-обемни. В момента най-популярното е устни с омбре ефект, т.е. контура на самата устна да е една идея по-тъмен от сърцевината, към което се старая. Предимно дамите се придържат към естествения цвят и естествена визия на своите устни. Те винаги могат да сложат и червил, въпреки основния цвят, който сме сложили. Така че просто това е идеята да се чувства, да има, дамите да имат самочувствие. Колко време би могла да издържи една такава процедура? Средно година, година и половина е хубаво да се прави поддръжка на микропигментацията на устни. Доста е. Ами, въпрос на гледна точка. Да, ми звучи, не ли омръзва, пък може би понякога да се гледат по един не, и същи начин. Не смятам, че им омръзва. Напротив, дамите доста свикват с своята визия. Свикват да са перманентно гримирани. И когато започне да избледнява ефекта, да намалява, те винаги не се чувстват добре и винаги искат да направим поддръжка на резултата, защото определено им липсва. Нещо любопитно, освен дами, понеже говорим по-скоро за дамите, има ли мъже, които търсят вече подобни процедури? Да, честно казано, има мъже, които се интересуват от подобни процедури, но те не го правят толкова от суетна гледна точка или с цел да се разкрасят. Ами, примерно, при нужда. Имала съм клиенти в следствие на удар, катастрофа, изгаряне, които, примерно, са загубили половината от своите устни, които аз коригирам чрез цвят. Имала съм клиенти, които са оплешивяващи. Чрез микропигментацията аз мога да симулирам космен растеж, просто чрез рисунка. Общо казано. Така че това са едни всеобхватни процедури, които освен естетически за нашата красота се грижат и за добрия ни външен вид. Вие сте медицински козметик, като казвате добрия външен вид. Кои са най-търсените терапии за лице?
Аз лично не се занимавам с класически козметични процедури, съответно с терапии за лице. Моята страст е малко по-различна, но тук в студиото имам наистина удоволствие да работя с професионалист в сферата на козметиката. Моята колежка Рени, тя вече е много по-богата от към информация на козметичните процедури за лице. Добре, а епилацията? Това предполагам, че все още е много търсен метод. Епилацията макар, винаги ще бъде актуална. Да, винаги актуална, макар че вероятно доста жени си търсят вече и по-трайни начини. Абсолютно. А какво ще ни кажете за това? Там има ли специфика? Кога да се прави? Кога да не се прави? Кои са най-търсените начини? В зависимост от машината, с която се работи, има своята специфика, да, желателно е 48 часа преди и 48 часа след самата процедура да се избягва излагане на UVA и UVB лъчи. Желателно е, ако примерно се прави епилация в зоната на лицето, т.е. това е зона, която е изложена постоянно на UVA и UVB лъчение, да се използва на превенция като SPF фактор 50, нещо, което да има защита. Това за всеки вид епилация? Абсолютно, да. А кои са най-търсените? Фото, лазерна? Аз лично предлагам лазерна епилация и смятам, че това е бъдещето. Мисля, че след като на пазара се предлага такъв вид процедура за перманентно обезкосмяване, просто е престъпление човек да се бръсне, епилира с кола маска, или до сега познатите ни методи за обезкосмяване, които буквално граничат с садизъм. Като казвате граничат с садизъм, точно тези познати методи могат ли да навредят на кожата и то трайно? Идват ли при вас клиентки, които са пострадали по някакъв начин и в крайна сметка трябва много ли да възстановите въпрос. Кожата? Много хубав въпрос. Лично аз смятам, че кола маската е изключително травматична процедура за кожата. Първото, което е... се прави пилинг на кожата, защото чрез механичното дърпане на отскубване на косама се маха горния слой на кожата. Често пъти косама не може да излезне на повърхността на кожата и се обръща, така да се изразя, под повърхността на кожата, което води до своят дискомфорт от тази гледна точка. Масово клиентките ми след кола маска идват точно с такива обърнати косми, с белези, с отпусната кожа в третираната зона и аз смятам, че това наистина е една изключително агресивна процедура, която има неблагоприятен ефект върху кожата и върху косама съответно. Говорим за процедури, които вече са популярни. Споделете ни обаче и за някои, които все още не са чак толкова разпространени, пък смятат, че в тях е бъдещето, защото доколкото разбирам, ние всички слушаме и говорим за това, тези иновации са наистина бъдещето и са много разпространени. Аз лично съм фен на апаратните методи на работа. Така, моята голяма страст е работата с машини, защото смятам, че механичните вече почиствания на лица и такъв вид процедури, кола, маска включително, са абсолютно отживелица и е въпрос на време те да претърпят своя залез. Смятам, че машинните методи са наистина бъдещето, че те са абсолютно добър алтернативен вариант на почистване на лице, обезкосмяване. Една машина за тяло може съвсем добре и адекватно да замести един ръчен антицелулитен масаж, когато машината е добра съответно. Това, смятам, че това е бъдещето. И такива процедури ли предлагате, например антицелулитен масаж за тялото, а не само за лицето? Не, тук в нашата студио предимно се работят лица. И един последен въпрос. Все още не. Все още не. Пожелаваме ви това да стане. Един последен въпрос. Мислите ли, че България може да сравнява със световните примери в тази област? Да, определено може. България има много кадърни
артисти, така да се изразя, и хора в бранша, които наистина искат да се развиват, искат да бъдат конкурентни наистина на световно ниво. Има хора, които наистина инвестират в себе си, в своите знания и умения, което е много хубаво и лично мен много ме радва, защото наистина ние, така да се изразя, вървим по стъпките на световните тенденции, се опитваме да ги въвеждаме и тук, да запознаваме българките с най-хитовите, най-масовите, най-търсените процедури в световен мащаб. Да, вървим по тези стъпки, не мога да кажа, че сме го постигнали наистина като ниво на работа, но смятам, че наистина сме на едно добро конкурентно ниво. Много успех ви пожелавам. Благодаря за интересния разговор. И аз също. Гери Младенова, G-Spot Art and Beauty, беше мой гост в тази част на предаването. Останете с програмата на Code Health TV. Хубав ден!